От началото на компютрите до днес, една операционна система успя не само да се наложи, но и да се превърне в символ на модерната технология. Това е историята на Microsoft Windows. Как от графична добавка за DOS тя покори света и стана част от живота на милиарди хора по света. Историята започва през далечната 1985 година, когато Microsoft пуска Windows 1.0, началото на графичната среда и съответно Windows, MS-DOS. Windows 1.0 позволява на потребителите да управляват програми в прозорци с мишка, оттам идва името Windows, make sense. Революционна идея по това време е цялото това нещо, като знаете каква е била технологията тогава. Това не става веднага хит, но е първата стъпка към създаването на един нов стандарт, който хората ще използват. Любопитен факт е, че името първоначално беше Interface Manager, но маркетингът се спря на Windows. Много по-запомнящо е. Изискваше едва 256 кБ RAM и 2 флопи дискети. За сравнение с днешните десетки гигабайти, това си е доста странно, нали? Имаше Easter egg също, скрит списък с девелопери и разработчици. Натискаш някакви клавиши и се появява конгратс. Пробивът обаче идва с Windows 3.0 през далечната 1990 година, която вече има по-добър интерфейс, възможност за мултитаскинг и е значително по-стабилна. За 6 месеца се продават над 2 милиона копия. Първият сериозен успех за платформата. Любопитен факт, помага за преодоляване на лимита от 640 кБ в DOS. Това включва Protected Mode и Enhanced Mode. Играта, виждате името в момента, която идва с Windows 3.0, е тайно създадена, за да образова хората в използването на мишката и днес, кавички, убива офиси. Следват версии като 3.1 и Windows for Workgroups, които укрепват OS-а в офисите и домовете. Но истинската революция идва през 1995 година с появата на Windows 9.5. Това е първата версия, която включва известното старт меню, таскбар и поддръжка на 32 бита. Windows 9.5 е придружена от масивна реклама, дори песента Start Me Up на Rolling Stones е използвана там. Само за първите 5 седмици се продават над 7 милиона копия. Следващите версии Windows 9.8 и Windows 2000 затвърждават позицията на Microsoft. Тези версии имат интернет, подобряват хардуерната съвместимост и въвеждат нови функции, като USB поддръжка. Windows 2000 е първата версия на Windows, пусната на множество езици, предвестник на международната му роля. През 2001 година Microsoft пуска Windows XP, операционната система, която ще се превърне в една от най-дълго използваните в историята. XP е стабилна, визуално привлекателна и изключително популярна. До 2011 година са продадени над 300 милиона копия, но въпреки спирането на поддръжката и през 8 април 2014, тя продължава да е сред най-използваните и до ден днешен. Любопитен факт, зад познатите хъмове в началния wallpaper Bliss има сюжет, може би най-гледаната снимка в историята. През 2006 година излиза Windows Vista, визуално впечатляваща, но тежка и критикувана заради проблеми. Това поставя Microsoft в трудната позиция, но през 2009 година те пускат Windows 7. Тази версия е стабилна, бърза и обичана от потребителите. Само за първата година се продават над 150 милиона копия,
което я прави най-бързо продаваната операционна система до онзи момент. Тя спира поддръжката си на 14 януари 2020 година, но отново има хора, които я ползват дори и сега. През 2012 година Microsoft експериментира с Windows 8. Нов, плосък интерфейс, ориентиран към тъчскрин без старт меню. Но реакцията е доста смесена. Потребителите не харесват новата промяна. Въпреки спадовете, първата година продава над 100 милиона копия. 2 години по-късно компанията пуска Windows 10. Имаме тук старт меню. Обновленията вече идват постепенно, без нужда от пълни преинсталации. Microsoft са на върха. Това е най-добрата им операционна система и дори ти можеш да гледаш видеото там. Сподели в коментарите. Любопитен факт е, че това е изцяло дигитализирана лиценз система. Тя е дебютирала на Windows 10. Тя включва въвеждането на продуктовки за първи път при Windows 9, 5, но чисто дигитално. За 2020 година Windows 10 вече работи на над 1 милиард устройства по целия свят. През октомври 2021 година излиза Windows 11. Модерен, изчистен интерфейс, нов таскбар с старт меню в центъра и иконки, подобрени функции за работа с няколко прозореца, т.е. multitasking, уиджети и AI, включително Windows Copilot. Днес, през юли 2025 година, Windows 11 е официално най-новата десктоп операционна система в света. Според данни от StatCounter и TechRadar, тя държи около 52% от пазара, изпреварвайки Windows 10, която е на около 45 такива. Причината за скока е наближаващият край на поддръжката на Windows 10. Да, не ни се вярва, но Microsoft ще прекрати официалната поддръжка през октомври 2025 година, което кара потребители и бизнеси да преминават към най-новата версия. Любопитен факт е, че приложения от Windows 1.0, като Paint и Notepad, все още са на най-новата версия Windows 11, естествено в по-модерен вид. Те са издържали над 40 години. Естествено са преживяли някакви промени. Също Windows 11 изисква TPM 2.0 и съвместим процесор, много по-високи изисквания спрямо предходни системи. За 4 десетилетия Windows премина през многобройни трансформации, от концепция до глобален лидер с над 1 милиард и 300 милиона активни потребители. Иновации, провали и отново възход. Една операционна система, която формира дигиталната ни епоха. Вярвайте! На глобално ниво Windows продължава да държи над 70% от пазара на операционните системи. macOS има около 15-16 за сравнение, а Linux около 3. Въпреки, че мобилните системи като Android и iOS доминират, телефоните и таблетите, Windows остава крал при PC-тата и лаптопи. През последните години Microsoft използва Windows като част от по-широка екосистема. Office 365, облакът Azure, гейминг екосистемата на Xbox, всичко това е свързано с Windows. Операционната система вече не е просто прозорец към файлове, а платформа, която обединява продуктивност, облак, сигурност и забавление. Разбира се, не всичко е розово. Windows 11 е критикувана за задължителния Microsoft акаунт, включването на реклами в OS-а и високите хардуерни изисквания. Всички знаем колко са гадни, но пак знаете все пак, че има начини, по които може да ги доджваме. В коментарите. Не всеки компютър, особено по-старите, може да поддържа новата система, което си беше проблем наистина. И все пак, от 1985 година до 2025 година, 40 години, смятайте, те са просто гиганти. Windows остава вечен. Тя е операционната система, на която милиони хора за първи път са писали текст, отваряли Google, пускали игра или писали код. От училища до бизнеси, от офиси до домове, Windows е навсякъде буквално.
Какво ни очаква от тук нататък? Ще видим ли Windows 12 и искате ли отделно видео за това? Ще стане ли операционната система изцяло AI? Само времето ще покаже. Благодаря, че гледахте. Аз ви казвам чао бао!